Здравейте! Какво се случи в деня, в който отбелязваме 151-та годишнина от рождението на Гоце Делчев? След минута отиваме на живо в Скопие. За политика, пари и сигурно ще разсъждаваме днес, говори сега. Аз съм Майя Костадинова. Ето какво ще ви покажем до 20 часа. След Георги Първанов и Росен Плевнелиев. В Говори сега гостува президентът в периода 1997-2002 Петър Стоянов. За България и Република Северна Македония, политическата криза и международното напрежение. 151 години от рождението на Гоце Делчев. На живо от Скопие. Има ли напрежение на границата с България? Александър Марков. Кой печели от лошите българо-македонски отношения? В студиото кмета на Куманово Максим Димитревски, племенника на Гоце Делчев Христо Христов и журналиста Коста Филипов. Кой ще ни изведе от безпътицата? Началникът на стратегическия съвет на Румен Радев, професор Александър Маринов. След първите месеци като депутат, превърнали се бившият премиер и министър на отбраната Стефан Янев от генерал в политик. Протести в Европа за по-високи заплати, вдигане на лихвите по кредитите и продължаващо обедняване. Как да спрем инфлацията? Бившият финансов министър Симеон Дянков в студиото на Говори сега. Пак на дъното. Защо усещането за корупция в България не намалява? Изпълнителният директор на Transparency International Калин Славов. Кога ще решат кой да контролира главния прокурор? Един до друг в студиото преподавателят по конституционно право доцент Наталия Киселова и заместник директора на следствието Ясен Тодоров. Какво предстои след ударите с дронове по военни обекти в Иран? Анализ на журналиста Мохамед Халаб. Ще има ли правителство след изборите през април? Говори политолога Димитър Ганев. Кой е първият хирург в света, който ще се превърне в паракосмонавт? За историята на Джон Макфол разказва Детелина Кауфова. Преди да задълбаем над обичайните вече проблеми, свързани с политическата криза у нас, ще отидем в Македония, където днес се отбелязват 151 години от рождението на революционера Гоце Делчев. Знаете, след побоя над Християн Пендико в Охрид, напрежението между България и Република Северна Македония бързо ескалира. Мъжът беше транспортиран за лечение в София, а българският посланик извикан за консултации. В резултат се стигна до публични заплахи срещу Пендиков и за предупреждение български политически лица да не ходят в Македония за честванията. За да успокои страстите, България върна посланика ни в Скопие. А днес в гарант за сигурността на българите се превърна служебният вътрешен министър, който присъства на честванията. И все пак, бяха ли допуснати нашите сънародници до гроба на Гоце Делчев? Или много от желаящите останаха на границата? Александър Марков ще ни каже. Здравей! Да, здравейте от църквата Свети Спас в Скопие, където се намират тлените останки на Гоце Делчев. При изключителни мерки за сигурност и с много малко българи. Това са двете най-верни неща, които според мен могат да се кажат за днешните чествания. Самите чествания започнаха в 9 сутринта с панихида, която служи архиепископ Стефан, главата на Македонската православна църква, в присъствието на президента на страната Стево Пендаровски, премиера Димитър Ковачевски, вътрешния министър Оливер Спасовски, както и почти цялото държавно ръководство на страната. По програмата, която беше изготвена от Министерството на вътрешните работи, делегациите, предварително регистрирали се в самото министерство, влизаха една след друга, така че да не се засекат поради съображения за сигурност. Веднага след като приключи панихидата, към 10:30 влезе делегацията на опозиционната партия ВМРО ДПМН и Християн Мицкоски, който заяви, че България със своето отношение към Република Северна Македония връща тази страна на практика в средновековието. Българската делегация, водена от вице-премиер Иван Демерджиев, здравния министър, както и от посланика ни Ангел Ангелов, изчака максимално време, за да се даде възможност на тези българи, които бяха възпрепятствани на българо-македонската граница, да се придвижат до столицата Скопие, но така или иначе ние видяхме, че това не се случи. Българската делегация влезе в 13:30. Това, което вице-премиера заяви, че всички тези проблеми по границата, именно сривовете в електроподаването към пунктовете за влизане само в Република Северна Македония, но не и за излизане оттам, много прилична провокация. Вижте още какво каза. Аз не мисля, че чак такива мерки за сигурност са необходими, защото отношенията между нашите два народа не предполагат подобни драконовски мерки, на каквито сме свидетели. Всъщност сигурността трябва да се отграничава от нещо много важно. Сигурността означава всички, които искат да дойдат, спокойно да могат да почитат паметта на Гоце Делчев. Има данни, за съжаление, че редица български граждани бяха възпрепятствани на границата това да се случи. Взаимното уважение, каквото ние декларираме към народа на Северна Македония
И каквото получих уверение, че ще получим от министър Спасовски, предполага точно това. Да се даде възможност на всички да дойдат и да почитат паметта на апостола Гоце Делчев. Точно днес да стане такъв проблем. Това според вас случайност ли е? Ами проблема беше само в едната посока. Това направи много неприятно впечатление, че проблема беше само на влизане към Република Северна Македония. Колите, които излизаха, преминаваха безпрепятствено. Не е това пътя. Аз многократно съм казвал. Ние трябва да намерим пътя да вървим напред. Колко време ви отне да ви пуснат? То гледам каква е организацията. Тя е направена така, че да не може да стигнат българи до гроба на Гоце Делчев, включително и журналисти. Значи на Гюешево ДВ Баир от към македонска страна пункта седяхме точно 4 часа преди да ни пуснат, като се оправдаха, че не им работела системата. Уж щяли да ни обработват ръчно, просто се подсмихваха. През цялото време то беше очевидно, че го правят умишлено, а не е проблема в системата им. Беше видимо наистина, че умишлено се прави това, не пропускат хората нарочно. И даже дори в началото, когато ни спряха и ни взеха личните карти, дори не ни казаха, че системата не им работи. Просто ние стоим в колата и ги чакаме. За съжаление, предвид на всичките мерки за сигурност, които са безпрецедентни, бих казал, единствено официалната делегация, която беше нотифицирана от посолството, успя да дойде на гроба. Но македонските българи, както и знаете българите от България, не успяха да стигнат до мястото на поклонението. Накрая да допълня, че вице-премиер Иван Демерджиев е предложил на македонската страна съвместно честване на този ден, но това предложение е било отхвърлено. Посланик Ангелов изрази надежда, че на следващата голяма дата, свързана с Гоце Делчев, 4 май, такова честване все пак ще се случи. Каквито немалко чествания трябва да отбележим е имало в предходните години между нашите две държави. Благодаря ти с повече подробности. Посвети у нас 20 часа. Александър Марков на живо от Скопие включихме сега. А какви са щетите за България и Република Северна Македония от последните събития? В студиото при мен са праплеменника на Гоце Делчев, диригента Христо Христов, кмета на Куманово Максим Димитревски и журналиста Коста Филипов. Добре дошли и на трима. Добро ден, Найдова. Господин Димитревски, как да не започна с вас, като вие без проблем стигнахте до България, а всички българи, които искаха да стигнат до Скопие днес, май не успяха на границата? Па стигнав затоа што не навредував полицајци, не бев агресивен, се однесувал културно европейски. Никој не ми направи никаков проблем. Доколку се работеше за таква група, верувам дека немаше да има некаков проблем. Но првин сакам да ви дадам еден подарок. Така ли? Какво од е това? мене, лично за вас и за вашата емисија. Благодарно што ме поканивте и што ќе имам вечерна можност да обштам на ова много битна. Кажете, какво представлява това, което показваме? Тоа е грбот на општина Куманово, кога славиме 5 века од постоење на нашиот град, кај што претежно живеат македонци, но имаме 10 етнички заедници во градот. 5 века. Няма се малко ще... и бугарската заедница. Значи го прославиме и тоа го изработиме. Благодаря ви много. Чакайте, че минахте през много неща, с които сигурна съм ще искат всички, които са в студиото, да ги коментират. Кажете се една дума. Беше ли провокация от страна на охранителните органи на Македония да действат по такъв начин и да не пуснат българите? Не. Значи... Спирате тока на границата. Видете, секогаш ги слушаме изјавите на политичарите и велат сакаме да врвиме напред, а всушност тие се главната причина зашто врвиме назад и секогаш пред избори, во предизборниот период, особено тука во Бугарија, името на Гоце Делчев и односите помеѓу Македонија и Бугарија се користат во предизборна кампања, се собираат политички поени, а дали сакаме да одиме напред? Да, секако. Гоце Делчев е символот на македонизмот. Гоце Делчев е Македонија и Македонија е Гоце Делчев. Ние го почитуваме, го сакаме. Христов, като и него... тоа во секој кабинет. Само да видите как гледа. Само да видите господин Христов с каква реакција. Јас го почитувам ставот на господинот Христов, но Гоце Делчев кажува за самиот за себе си што е. Хайде да чуем господин Христов, ако му дадете правото да говори. Какъв е Гоце Делчев, господин Христов? Вие като него все пак праплеменник, вероятно знаете добре какъв е произхода му. Наш. Добър човек. Добър човек. Гоце е това, което... Аз съм роден 60 години след като той е бил вече убит. Това, което аз знам е, че той е бил много добър човек. И много хора са го харесвали. Той е бил лидер, който са го следвали много хора. И защо не го почитаме заедно? Защо днес не успяхме да го почетем заедно? Господин Димитревски казва наше. Вие казвате не наше. Мое. Сори, извинявайте много, ама... Той е типичен представител на нашият народ. И нашият народ
по това време в тази част на Балканския полуостров, е бил в тази ситуация, в която е бил. След там не съм историк, не мога да ви кажа, но доколкото знам, мисля, че след така нареченият Берлински конгрес, там са се случили достатъчно лоши неща и тук първо идва съединението на княжество България с източна Румелия и после 7 години по-късно и в Македония щраква Морг, па после се го прекращават над Моро, па после над Моро и ще направя някъде грешка. Не съм историк. От вас исках само да разбера, трябва ли да има общо честване. Господин Филипов обаче тук ще каже, как оценявате днешната реакция, това, което се случи? Тези мерки за сигурност в Македония? Да ви кажа правото, за толкова години, в които съм работил в Република Македония и толкова години, които следя ситуацията там отблизо, такова чудо не съм виждал. Бил Клинтън 99-та година беше след бежанската криза в Скопие. По-скоро отиде там в един бежански лагер да поздрави бежанците от Косово. За около 20 минути беше такова. Също имаше мерки за сигурност на такова нещо, като снощи и като днес. Всъщност от 3 дни насам е тази блокада на мястото на това. Не ми е естествено. На мен не ми е естествено, когато става дума между Република България и Република Северна Македония. Чухте ли господин Димитревски какво каза? Той каза, аз минах границата, защото не правих проблеми там. Предполагаше ли се, че всички българи, които трябва да отидат днес в Македония, ще правят проблеми? Когато беше направено съобщение, че е блокирал системата на граничната и не само на Девебаир на Гюешево, ами на останалите 2 пункта при Благоевград и долу в Ново село. Цялата система е била блокирана. Само на вход обаче? Много внимателно гледах репортажите на живо, защото днес цял ден съм пред компютъра, гледах репортажите. Не се влиза в Република Северна Македония, от срещната страна си излиза от Република Северна Македония. Как тази система работи селективно, избирателно, да не пуска от едната страна, а пък да пуска от другата страна. И аз се питам, нашият министър на вътрешните работи, когато преди малко пуснахме тук в репортажа на Сашко, бил ли информиран в понеделник, когато беше в Скопие и се срещна с своя колега Оливер Спасовски, че в списъка от мерките, от мероприятията, които може би ще бъдат предприяти, за да се намалят рисковете от създаване на напрежение и провокации, дали е било подхвърлено, че може случайно да спре тока на границата. Тока да спре на границата, понеже вали сняг и така нататък. Това, което видях е, че министър е предложил генератори. Ако имате проблем голям с тока, да ви подадем генератори на границата. И снощи са вечерали заедно, пък би трябвало да му каже, слушай, като крайна мярка ние сме предвидели евентуално и това и това. Да са готови нашите хора. Срамота. Седи часове нашата делегация, за да може да се освободи там едно място, едно теренче, да се намали малко напрежението, за да могат да отидат. Но в крайна сметка никой не стига. Никой не стига до там. Но това е практика, която е част от техния дипломатически официален протокол за честване на 4 февруари и 4 май. Ако ми дозволите, аз би се обратил малко саркастично во стилот на Гоце Делчев, кога се обраќа на некои свои колеги, другари од организацијата и вели бугарин сум, саркастично, 100%. И аз така сега ќе кажам, значи од прозорецот сонцето не го гледаме. Причината не е системот. Во Македонија доаѓа политичари од Бугарија, не навредува. Ни кажуваа дека Бугарија е од Охридско езеро до Црно море. Дека Охрид е најголемиот, најубавиот град во Бугарија и така натаму. Замислете реакцијата на македонската јавност. Зошто дојде до ова? Во континуитет македонскиот народ, македонската државност се навредила. А се вратиме на минатото, на кое ќе базираме и иднина, ќе го почитуваме минато. Јас бев првиот политичар во Македонија кој што одбележа заеднички датум од историјата, позитивната историја на македонскиот и бугарскиот народ. Борбата на Страцин. Првата година Иван Сечанов дојде, господинот
председателот на Сдруженијето на воените ветерани на Бугарија, кажа целата вистина, дека Бугарија била фашистичка држава во Втората светска војна и дека таа војна е водена таму заедно со македонските партизани. Дозволете ми, за да се обезбеди. Какво направихте в Куманово? Премахнахте ли всички? Премахнахте ли обаче абсолютно всички надписи, в които се твърди, че България е фашистка държава? Да, ама јас не можам да ја менувам историјата, светската историја, не Бугарија. Во периодот 41-44 Бугарија е составен дел на фашистичката коалиција. Тези надписи обаче какво място имат? Какво място имат в град като Куманово? Не излезе и не се само ми кажете какво място имат тези надписи в град като Куманово, чието знак ми подарихте току-що. Знаете што е резултат на таквиот режим на владење? Оваа книга само за мојот град. Над 900 жртви. Овој човек овој ми е дедо. Има 15 години исечене на парчиња. Значи, над 800 жртви, од кои најголем дел или над 90% се убиени од бугарската фашистичка полиција и армија. Ова не може да се заборави, но може да се стави на страна, да се учи од минатото и да креираме нова иднина. Но не на начинот како што го креираат некои поединци од вашата држава. За да почитуваш, првенствено треба да добиеш почит. Јас бев се поклонив во страци на жртвите во таа борба. Но следната година слушнав навредливи зборови во мојата собствена држава од поединци. Кога подобно мислене в Република Северна Македонија ще отстъпи и ще се съсредоточат всъщност те към европейското членство, тъй като с подобно говорене то се отдалечава все повече. Господин Димитров. Не знам, нали уж правиме усилия всичко това да се преодолее и да може да стигнем до някаква обща оценка. Сега, той на няколко път, господин Димитревски, на няколко пъти казва поединци. Това означава отделни личности в България, които обиждат. Официални членове на влада, вице-премиери, кои што никой не ги негираше, нито се повика на това да ги осуди. Вие се сетихте 3 години по-късно, след като не управляват, тогава да правите това на въпрос. Не да ви кажа, му го врати орденот на господинот Каракачанов в истиот момент, но никой това не го обяви во Бугарија. Доби 2 ордени од бугарската држава, знаете? Разбрах ви, чакайте да чуем сега господин Филип. Така, отделни личности, да. Каракачанов е, как да кажа, постоянна тема в риториката на техните политици. Той си има свои вини, да се разправят с него, ако искат да си направят дебат, да си спорят с него. Мен ми се струва, че малко повече копаеме окопа по-дълбок да стане между нас, за съжаление. А кой има интерес от това? Кой има интерес? Имат. Ако вярваме на изказванията през последните седмица и на президента Пендаровски, и на други политици, и на Ковачевски, вашия съграждан, нали, от Куманово и той. Така, нали? Някакви външни сили, трети страни, шпионаж някакъв, за шпионаж за и руски служби, за чужди руски служби, говореше президента Пендаровски. Назовете ги тези трети сили и тези външни сили и ясно и отговорно дайте аргументи за това, че те наистина печелят от това наше противоборство. Най-големите губищи от цялата тази ситуация са хората от Република Северна Македония и хората от Република България. Нали сме мислите македонците и бугарите? Господин Христов, вие също мислите македонците и бугарите. Нема хора. Има граѓани и има нација. Значи, прво еднаш треба да свати бугарската држава. Дека од македонец бива само македонец и не бива ништо друго. Ние сме македонци, вие сте бугари. Ве сакаме и ве почитуваме, сакајте не такви какви што сме. Затоа што на друг начин никогаш нема да се разбереме. Зборуваме за Гоце. Јас не го спорам, господинот Христов бил кај мене во Куманово. Сме седеле на концерти заедно, сме разговарале многу отворено на оваа тема. Јас не навлегувам во личното национално чувство на господинот Христов. Но Гоце Делчев е синонимот на македонската борба, еден од современите македонски природбеници. И на крајот, кај почива? Во Скопје. Зошто? Тоа му била последната желба. Зошто не го решила бугарската држава повеќе од 40 години да го стави во саркофаг, да го закопа некаде во Бугарија? Видичи сакал да почива во независна Македонија. Веднага да ви отговори обаче господин Филипов. Така,
Много, много добре се знаят историческите обстоятелства през 1945 и 1946 година, когато правителството на България, Народна република България, решава да даде костите на тленните останки на Гоце Делчев, да ги даде на новосъздадената Народна република Македония тогава, ако не се лъжа. Много добре се знае какъв е историческия контекст, кои са механизмите, които са задвижили на такова решение. Че до тогава костите на тленните останки на Гоце Делчев са в Македонския дом на Пиротска 5. Тогава вече е имало друго и чуждо влияние. Чакайте сега, господин Христов, обаче, вашата семейна история. Това, което вие знаете, господин Христов, само да чуем, за това, което той знае. За кое да кажа? По този повод, защо костите са там? Нашата държавичка никога, според мен, не е имала каквото и да била възможност да изкаже различно мнение от това, което е казал големия шеф. И винаги, България винаги била някакъв сателит. И особено пък тогава. Това е време, в което имах един, за съжаление, почина вече, познат, който казваше, има ситуации, след които ставаш или полковник, или покойник. Няма трети вариант. Това е било казано и целият държавен апарат тогава направил така, че... Тази грешка, която и до днес дава повод на господин Димитревски да задава тези въпроси. Може мала дигресия, ако ми дозволите? Кратка, 30 секунди. Максим, само секунда да се надвързам на господин Христов. Аз съм го слушал него и ми е направило впечатление негово изявление, тези дни, които така пак спорим по тая тема, че той и до сега не може да прости на българската държава, че е разрешила тленните останки на Гоце Делчев да бъдат дадени тогава на Скопие. Така ли е, господин Христов? Или греша нещо в цитирането на... Вижте, аз съм диригент и мога да го кажа от моя лична гледна точка, включително и от тази на семейството ми. Разбира се, аз не мога да гледам в това отношение като държавник. Може и да направя някаква грешка. Защото никога не съм бил държавник, но като човек за мен е много по-лесно да не се случи... И е много по-добре да не се случи като миналата година. Миналата година ходихме на 4 май на поклонението. Ние всяка година ходиме, оставяме по едно цвете, тихо, кротко, мирно и си отиваме. Миналата година ние седяхме отвънка, висяхме като прани гащи 3 часа отвънка. Това честно ли е, господин Димитров? Не е честно и не е в ред. И абсолютно е, ако нещо ви значи мое извинување, јас се извинувам. Во име на постапки на некои Димитровски нема де въобще не во секој момент, не само на вас, на секој човек кој што сака да го испочитува ликот и делото на господинот Гоце Делчев, кој што е најголемата личност во современата македонска историја и треба да добие можност. Инаку сакав дигресија, ако ми дозволите. Кратка дигресија. Значи, зборуваме за период 41-та, 44-та, па потоа до 46-та. Коските лежат тука и предходно, велите, поголемите сили не дозволувале. Зошто? Официјалната македонска држава преку федерацијата се обраќа до Сдруженијето, почитуван господине, не до бугарската држава. Тие ги имаат коските. Како што рековте во македонскиот клуб, за тоа постојат и официјални документи и на крајот на саркофагот постои јасна и недосмислена теза, која што соборците на Гоце ја цитираат, а всушност тоа се неговите зборови. Имате уште многу безброј цитати, но немаме време во оваа емисија да обштеме на таа тема. Но съм сигурна, че историците, когато водят разговори в тези исторически комисии, си показват документите. Никогаш нема историчарите да направат работа. Ако треба историчарите, не дај Боже да лекуваат некого, човекот ќе помине и ќе си почине, ќе си отиде. Значи, ние треба храбро да влеземе во овој процес. На база на реципроцитет и почитување.
храбро? Това храбро ли беше днес? Ова се подметнување. Зошто? Затоа што ви доаѓа група на луѓе. Првин, не може никој во странство да ви дојде во собствената држава. Јас доаѓам овде и се однесувам по вашите правила, почитувана домаќинка, и го почитувам вашиот ред и дисциплина. А вие не можете очаквате, да че дојдете. журналистите, които се спрени на границата, ще дойдат и ще... журналисти не беа спрени. Не видяхте, и јас денеска стоя во ред. Не се согласувам со безбедносните мерки. Аз ви слушам, но вие не ме слушате. Журналистите, които отидаха предните дни, са стигнали, но тези от днес не са успели. И колегата ги показа преди малко. Дайте да минем една крачка по-напред. Една крачка по-напред. Значи во делегации и чекав. Християн Пендиков и побоя над него. Трябваше ли да се случва и кой печели от всичко това? Значи, не го познавам момчето, јас го осудив веднаш тој чин. Кој печали? Значи, првично печалат поединци кои што не сакаат добри македонско-бугарски односи. Мислам дека додека Бугарија да се свести со блокадата која што ја прави на Македонија, многу други држави околу Бугарија всушност ќе ја придобијат довербата од македонскиот народ. Луѓе, сватете една работа. Блиски сме, се почитуваме. Пред 15 дена бев на Пампорово, пеев македонски песни заедно со мои пријатели, драги бугари. Значи, истото тоа тие го прават кога доаѓаат кај мене во Куманово, но вие мора да признаете еден непобитен факт, дека македонецот постои, не можете да велите дека 46-та ние сме настанале, кога мојот дедо Ѓорѓе Македонски пред 2 века напишал во црквата дека го земал презимето Македонски затоа што е македонец, а не бугарин, србен или грк. И вие тоа не го признавате. Значи, мора да се надминат тие стереотипи од минатото и да врвиме заедно напред, бидејќи најголем бенефит од евроинтегративниот процес на Македонија ќе го има токму Бугарија. Секој ден кај мене во кабинет се консултанти за европски фондови од Бугарија, од бугарски консултантски фирми. Зошто? Бидејќи заеднички бенефит ќе имаме во реализацијата на прекогранични проекти. Толку ние играме. Добре, може ли България да признае всичко това, за което господин Димитровски настоява? Замяна на европейски проекти, които казва той, в общината му има много и искат българи и български фирми да ги изпълняват. Не, според мен това, което тези две неща на уравнените, които каза, малко са неравностойни според мене, но доколкото сега, аз разбирам, той е кмет на един голям град в Република Северна Македония. Втория най-голям град, всъщност. Да, това е най-голямата община в Македония. Да, така. И во моја канцеларија има бугарско знаме и знамења на 9 други држави. Това е много добре. А тоа не е случај во други општини. Това е поздравление. Да. Но над зидот го имам Гоце Делчев. Нищо лошо. Во кабинети на кметови во Бугарија го нема. Кај мене стои Гоце Делчев и Християн Карпош. Бидејќи немам кој друг, тие се мои. Така, и чувство. И тоа не му смета на господин Христов, така ли? Тоа треба да го импонира. Христо Ботев, Васил Левски, Георги Раковски. Така е, ги имате многу ваши природбреници. Вие пак към Гоце Делчев се върнахте. Дайте, че те проблемите не са само там. Не, те не са само там. Айде. Защото вие... Аз съм подготвен да общаме още следните 2 часа. Аз пак да питам дали във вашия град сте премахтали надписите, на които пише български окупатор. Не, во мојот град нема да се премахнат надписите на спомен плочите кај што пишува бугарски фашистички окупатор, затоа што тој бил окупатор, не бил администратор. Значи, нас не окупира. Но беше прието подобно решение от Зоран Заев. Вие сте излучени от партията на Зоран Заев. Не, они може да ме изслушат колку сакат. Мене народот ми избира, не ми избира Зоран Заев или било кој друг политички представник. Добре, ние во Македонија сме уморни од политички партии. Значи, граѓаните се заборавени. Но онаа што е најбедно и што сакам да ви кажам. Ако се сеќавате во периодот на окупација... Господин Христов, обаче, че нямаме многу време. Еве, готово, завршувам тука и нема да се јаваме. Во периодот на окупацијата доаѓаат бугарските војски во Македонија. Тоа го кажува, тоа е свежа историја. Ги чекаат на одредени места и градови со леп и сол и погача. Но видите, ја делат Македонија до групчин. И тоа потврдува само желбата за чиста окупација и припојување на територија. Господин Филипов. До Групчин я делат Македонија, защото оттам започва италианската окупационна зона, оттам започва италианското влияние. Италија е там. Тие ви беа партнери у војната, зашто не се договорите да биде цела? Имате ли същото отношение към съвременна Италия или към съвременна Германия, да ги наричате тях фашистки и така нататък? Кај нас не се извини за овие жртви никој до сега. Сте били дописник во Македонија. Дали некој официјален политичар се извини во мојот град за сите овие жртви? Не, никогаш. Тоа го бараме.
вратам на Бледскиот мировен договор, што таму се случи и што се договори. Господин Христов, кажете как се излиза от тази ситуация. Зошто го прескокнувате сегогаш Бледскиот мировен договор? Господин Димитровски, всичко казахте. А Ѓорѓи Димитров... Много неща казахте. Дайте да чуем господин Христов. Той не може от вас да вземе думата. Искам да кажа нещо хубаво. Аз съм човек-диригент. Много се надявам да мога... Да, и господин Димитровски. Едно от най-милите неща за мен е, като за всеки човек, моята брачна халка дойде от Куманово. Аз си нося винаги при мене, това е моето най-мило нещо. Да знаете, винаги сте ми в сърцето. Искам да ви кажа нещо хубаво. Просто да знаете, това ми е винаги и е от Куманово. Няма място за сравнение. Аз имам истите чувства за вас. И вие това го знаете. Ако почнем с такива мили спомени, аз мога да наредя много такива. Искам само да кажа на господин Максим Димитриевски, че има много роднини, приятели, колеги, журналисти и хора, с които съм другар от Република Северна Македония. Ние никога не водиме такива разговори, каквито сега тук с вас. Ние просто се уважаваме такива, каквито сме. Един е чудесен журналист, другия не знам какво мисли за Гоце Делчев. Вероятно мисли също като вас. Но има други, които казват, не е точно така, както нашата историография го пише. Има и хора. Мене ми се струва, че малко закъснявате с това да погледнете малко назад с едни други по-модерни, по-европейски очи, по-добросъседски очи, каквито, да кажем, добросъседски в отношението към България. Да видим наистина това ли е, което вашите учебници пишат за тази история, или има нещо друго? И в крайна сметка, кога българите ще бъдат записани в Конституцията? Ќе бидат запишани българите во Конституцијата без никаков проблем, кога ќе има реципроцитет. Кога моята баба Бранка во Благоевград ќе може да биде това обаче България не позволява. При нас няма такива малцинства. Благодаря много за този разговор. Мисля, че успяхте да видите горе-долу сколко напредва разговора по темата отношения между България и Република Северна Македония. Сега сменяме темата с благодарност към гостите в студиото, за да ви срещнем с човек, който ни дава повод да се гордеем. Докато години наред се водят дебати за строежа на детската болница в София, един мъж не чака неволята, а заедно с съмишленици успява да обърне планина от трудности и да създаде 8-я в света център за възстановяване на деца, преминали през тежките изпитания на рака. Пламен Белчев е баща, който изживява съдбата да е родител на дете с онкологично заболяване. След всички проблеми, с които се сблъсква, сбъдва една мечта да направи център за деца, пострадали от рак, където да могат в домашен уют, заедно с техните родители, да се възстановят след тежките терапии. Мечтата на Пламен вече е реализирана в село Опицвет, разказва режисьорът Николай Василев.